Здравейте и добре дошли в студиото на Спорта АБГ. Вие сте с най-новото издание на предаването Хетрик Прогнозите. Аз съм Никола Кацаров. В следващите минути, както винаги, ще опитаме да ви покажем най-ценните предвиждания, най-вече като по-високи коефициенти за предстоящите великолепни превъзходни сблъсци, които ни очакват в средата на настоящата седмица от европейските клубни турнири. Фокусираме се върху осмина финалните реванши, първите четири такива в Шампионска лига и съответно първите двубои от осмина финалната фаза, както в Лига Европа, така и Лига на конференциите. Ще гледаме да ви дадем както винаги, някакви точни насоки, съответно съвети, от които пък вие може да си направите добри изводи и съответно след това да имате своите успехи. Ще питаме да бъдем и максимално бързи, да не ви дотягаме с информация, тъй като сигурен съм всеки вече отлично запознат с мачовете, които предстоят и си е изградил някаква представа, да видим дали я, ние можем да я променим по някакъв начин или съответно да затвърдим това, което вие самите имате като очакване. Нека директно стартираме с първия от великолепните мачове, които наистина очакваме с огромно търпение, както се казва в това зимно време. Към момента какво по-хубаво има от това да седнем вече пред телевизора, да изгледаме едно страхотно дерби между два големи футболни колоса на клубно ниво на европейския континент и изобщо в световния футбол, например като Ливерпул Интер. Много хора казват, с годините умръзват тези дербита всяка зима или всяка есен има страхотни матча в Шампионска лига. Ми, на мен честно казано, в повече случаи изобщо не ми умръзват, наистина и в зимния период ми изглежда страхотно да наблюдаваме такива мачове някои от любимите си футболисти. Но, както и да е, Ливърпул срещу Интер, аванс от 2 на 0 за Мърси Сайци след първата среща. Тоест, сигурен съм, много хора си казват, дали тук реванша няма да бъде протоколен, най-вероятно няма да има нищо интригуващо. Дори вярвам, че доста хора гледат а, с повече интерес към другата среща от вечерта, във вторник вечер между Бармия и Хенизацвор, където резултата след първия матч е един на един. Но да, напълно съгласен съм, че Ливърпул е огромния фаворит. Така беше в крайна сметка и преди началото на първия матч, още на Джузепе Мяца. След 2 на 0 там ясно, че а, Мърси Сайци би трябвало да продължат напред. Всички очаквания са такива но не съм съгласен с начина по който, по който пък абсолютно всички а, отписват съответно а, шампиона на Италия Интер, който разбира се има своите достоинства, доказва, че може да играе добре в нападение. Имаше серия от 4 поредни мача без отбелязан гол, но пък само преди няколко дни разгроми факт последния в класирането на серия Асалеранитана с 5-0, на но Лаутаро Мартинен след само един гол от началото на годината реализира хетрик, един Джеко беше точен на два пъти. Така че предвид, че Интер е съсредоточил вниманието си върху битката за скодетото, в крайна сметка не забравяйте, че точно в такъв матч нерадзорите пък могат да играят на абсолютно свободно, без особено напрежение, да се хвърлят в търсене на някакъв чудотворен обрат. Наистина нещо подобно е нужно, за да се триумфира при изоставане от 0 на 2 в началото на матча на Амфиот. Но виждате и съответно какви са очакванията на експертите букмейкери на Billing.com, чието коефициенти отново използваме. Има някои страхотни възможности, за тя ще стане дума след секунди 5 и 50 коефициента за победа на гостите. 4,20 за равенство, 1,57 за успех на Ливърпул. Не съм сигурен дали много хора биха използвали а, този коефициент 1,57 за Ливърпул. Въпреки, че да не забравяме, тима на Юрген Клоп е в фантастична серия от 12 поредни победи. А, 7 от тях съответно в Шампионска лига през настоящия сезон. А, и за още няколко статистически факта ще стане дума а, буквално след секунди. А, може би Хикс изглежда като доста апетитен вариант при това 4,20, защото наистина ви трябва да очакваме Интер да се противопостави и да стори по силите си да изненада своя съперник и да направи този реванш далеч по интересен и непредвидим с неговото развитие. Не забравяйте, няма вече правило за голове на чужтарен, така че 2 на 0 за интер или 3 на 1 за интер ще ни осигури съответно и продължение. Всяка победа за гостите с два гола разлика. Ето и какво сме включили в нашата скромна табличка на 210 коефициент и двата отбора да отбележат и над два гола и половина. Обяснението е напълно логично. Най-нормално е интер тук да не тръгне в атака при изоставане от 0 на 2, точно с идеята, че няма какво толкова да губи и най-много да допусне още на някоя загуба и то на Амфиот, нещо, което изобщо няма да бъде счетено за толкова драматично, но Интер ще иска да се докаже. Би трябвало да атакува Ливърпул, пък се справя а, повече от добре. Мисля, всички го знаем на контратака. А, така че в този реванш наистина изглежда, че можем да видим а, доста голове. Съответно и в двете врати, но имайте предвид, че Ливърпул в 10 от последните си 15 елиминационни сблъсъка в европейските клубни турнири, печели а, съответно домакинството си, без да допусне гол. Изобщо това се случва доста често за Ливърпул от началото на сезона в а, Шампионската лига. А, и дори преди няколко дни се видят в мач срещу Хем, че Тима на Клоп не. Е на попадение. А, успя да се справи в отбрана с опасностите, които създаде съперника. Тоест .е. изобщо не изключвате и тази възможност Ливърпул да спечели на 0. Тук коефициента, който бихте получили е 2.75 за още една убедителна победа на Мърси Сайци. 3.50 коефициента за това Интер да отбележи първия гол в мача. Ако не ви се рискува да играете двойка, Хикс 2, т.е. двойния шанс, равенство или победа за гостите или нещо подобно, често ви казвам хетри прогнозите, че може да използвате нещо подобно, търсейки изненада. Първия гол в мача да бъде именно в полза на така наречения аутсайдер, ако може да се използва подобна дума за а, шампиона на Италия. Така че 3.50, за това Интер да отбележи и първото попадение. Оттам на съответно и нещата да се развият по доста по-интересен начин. И 3.50 коефициента, който сме включили, за това Лалтаро Мартинес да отбележи по всяко време. А, казах ви вече само преди две минутки за начин по който Лалтаро в дълго време беше в Суша, вкара само за суперкупата на Италия в началото на януари срещу Ювентус, срещу Салернитана, обаче с три гола и както много често се случва, когато един нападател в дълго време не се разписва, губи от си в момента, в който започна да бележи, тогава пък головете започнат да идат някакси страшно леко и то във всеки следващ матч. За това и е коефициентът изглежда доста добър, 3,50, докато за звездите на Ливърпул коефициента за гол по всяко време е, е, и при Салах и при Мане е не повече от 2,05, 2,20 и нещо подобно, което за гол майстор не винаги си заслужава. Това е коефициент, който виждате, може да получите и за някакво далеч по-лесно изпълнимо условие, поне така изглежда. За това е включваме възможността Лаотаро Мартинес да вкара попадение. А, да, тук ще бъде огромна изненада всичко, разбира се, различно от това Ливърпул да продължи напред, ако Интер направи някакъв грандиозен обрат на Анфилд. А, а докато се любувате на този матч, не забравяйте, че все още имате възможността да участвате в играта на billing.com и Sportal и съответно да спечелите два билета за финала на Лига Европа в Севиля в края на сезона. И то са самолетни билети с хотелско настаняване. Като за целта просто трябва да се включите в играта на адрес billinggame.sportal.com. БГ и съответно там да отговорите на дарени въпроси за Лига Европа, да се регистрирате в играта, като използвате имейла си от активната ви регистрация в bimen.com. Ако там нямате такава, направете си, ще бъдете нов клиент, може да си вземете и чудесен бонус на 100% при депозит до 222 лева, да го развъртите на мачове, каквито искате, Шампионска лига, Лига Европа, Българско първенство, каквото ви е кеф на душата, както се казва, и съответно при успехи да направите една чудесна печалба и съответно с тази печалба пък може да си отидете и на финала в Лига Европа, ако бъдете изтеглени като като печеливши в Томбулата. Има и утешителни награди, които също изглеждат страхотно, включително и такива. Най-утешителните, както се казва, са такива, с които пък може също да а, направите залози на сайта на Billing.com, Съответно ще получите безплатни ваучери. А, това е относно както матча Ливърпул Интер, така и относно а, играта, която ще откриете на bwingame.sportal.bg. И разбира се, най-голямо е нетърпението за срещата между Реал Мадрид и Пари Сен-Жермен. Тук вече стигаме до сряда вечер в 22 часа на Сантьяго Бернабел след победа за тима от Париж с 1-0 с гол на Килиан Бапе. В първата среща между двата тима именно Бапе до последно обаче няма да ясно дали ще вземе участие в матча. Сигурен съм вече повечето от вас са разбрали, че в понеделник на сутрешната тренировка беше изрита много неприятно от Идриса Гей. Контузии глезена, изследванията са показали, че няма щупване, но все пак стъпването беше дължината на ходилото отгоре, като върха на обувката на Идрисаги е закачи глеза на МБП, той извика много силно и буквално ще си чака официалната тренировка на Бернабело и там вече самия МБП ще трябва да прецени доколко може да вземе участие в срещата. Може би срещу евентуално бъдещия си отбор Реал Мадрид в опит Пари Сен-Жермен да продължи напред. Коефициентите, които са дадени като стандартни такива за единица на bm.com ще откриете 2,40. Феновете на Реал Мадрид ще кажат страхотно, поне тези, които са оптимисти. 3,60 за Реал Место от 2.70 за победа. Да да кажем Меси, Неймар и Мари, компания. За сега да не включваме МБП, да видим как ще се разиграе ситуацията с него. 4,50 коефициента. Той е подобрен, завишен коефициент, но всеки път ви казвам, че ние включваме такива в нашото предаване, само ако в тях има логика. А сигурен съм, че много хора така или иначе си мислят, че ако Реал Мадрид ще печели, той двата отбора ще отбележат в мача. Така че директно се насочвате към коефициент 4,50. По-добър от този. Трудно може да си пожелаете за нещо, което в крайна сметка при победа на белите е напълно възможно да се случи, тъй като напоследък и във всяко предаване общо взето, когато става дума за Реал Мадрид, и обяснявам, че прекалено често в последните си матчове защитата на белите допуска попадения. Това се случи преди няколко дни срещу Реал Сосидат. От 0 на 1 до 4 на 1. Да, обрат, който дава увереност, самочувствие, много положителна нагласа за този сблъсък на Тима Ворен от Карл Анчелот и на неговите момчета. Реал Мадрид обаче ще бъде без Каземиро, без Ферман Менди. Тони Крос е под въпрос за да среща. Т.е. това са трима основни титуляри на белите, които ще трябва да бъдат замесвани от хора като Федев Верде Камавинка, Начо най вероятно отново ще запъва дупка в защита, в което няма нищо лошо, само че тези момчета от началото на сезона доста рядко попадат на терена. Карван Челоти не прави много ротации това е една от основните критики на привържениците на белите. За това ще видим тези хора доколко са подготвени, когато стъпят на терена. На някои от тях сигурно ще им се наложи заради поне двете наказания. За Крос до последно, съответно, няма да се знае дали ще може да се включи в мача. Ще видим доколко те наистина са готови да участват и чисто физически с енергията си в толкова важен сблъсък. Така че това е също едно важно условие. Но ако вярвате и най-вероятно симпатизирате на Реал Мадрид, че Пари Сен Жермен съответно отново ще се издъни, да го кажем, на жаргон в голям матч, преследвайки далеч, разбира се, от Реал Мадрид към момента, но именно примера на белите, величието на белите, то тук може да изберете коефициента за единица за 2,40 или пък съответно в резултатен матч Реал Мадрид на 4,50. По два гола и половина, бързо обяснението, показахме ви този висок коефициент, тогава също беше над 2, преди 3 седмици за мача на Парк Де Пренс. Всички тогава говореха головото шоу, головото шоу, накрая, както и тогава изпоменах, много често се случва това в такива големи мачове, съответно резултатността да бъде ниска. Нищо чудно и тук, победа с 1 на 0 за домакините, да не кажем нулево равенство, че също не е напълно изключено залога, изключително висок, така че нито един от двата тима няма да се хвърли при само един гол разлика в резултата, да прави някакви прекомерни рискове. Реал ще иска да обръща, но разликата не е толкова голяма, така че дори при ранно попадение домакините, замислете се колко мачове сме гледали, гонейки обрат при ранно попадение, дори тима, който изостава след първата среща, Играе по-предпазливо до края. Изобщо не изключвайте отново да видим по-малко попадения, а коефициента изглежда чудесен 2.15. За над 5 картона и половина коефициент 2.50 общо взето си изглежда като подарък. Не казвам, че е 100%. При такъв коефициент, разбирате, дори и чисто процентно, като го обърнете, има си специална формула, която всеки може да открие в интернет пространството. Не може да се каже, че това е сигурен залог, но в първият матч имаше 8 жълти картона, ако не се лъжа, ако не греша в паметта си, но със сигурност бяха над 5,5 ,5 и то с доста или 7 или 8 картона. Тоест, .е. предвид, че тук наистина заряда ще бъде още по-висок, един от двата тима при всички положения ще отпадне. Не мисля, че има начин, как и тук съответно футболистите да запазят спокойствие през цялата среща. Би трябвало картоните отново да са много. Главна седина среща е Дани Макели от Нидерландия. Може да проверите каква е неговата статистика съответно за даването на картони колко често го прави. И 3,50 коефициент. Затова Марко Асенсио да отбележи по всяко време. Избрали сме го, защото Асенсио напоследък се намира в чудесна форма. Започна да вкарва доста по-често. Вече има попадение в Шампионска лига през този сезон и то на Бернабел. Така че в страни от Бензема и Винициус, които са а, очевидните избори, да кажем за попадение на Реал Мадрид. Може да се спрете на коефициент 350 за Марко Асенсио. Просто коефициента тук а, изглежда чудесно, както и в случая за предишния матч между Лива по Алтаро Мартинес. Тук пък при Асенсио, коефициента е доста висок, най-вече предвид последните му изяви. Това е общо около Реал Мадрид и парисен Жермен. Разбира се, още купища възможности, включително графата с Дайзалог, където може да направите цяла колонка с коранали, картони, голове, каквото си пожелаете наистина само за мача между Реал и ПСЖ в страницата на двубоя ще видите много лесно графата с Дай Може да намерите и още много други завишени коефициенти, като този от 4,50 в графата Price Boost и съответно в Комби Плюс. Това е още едно подменю. Там пък има комбинации, да кажем, така обичаните от всички ни общо взето колонки с по 2, с по 3 мача, за които ще получите завишен коефициент за общата комбинация за трите знака, вместо ги подреждате сами в колонка и съответно да не се насладите на толкова висок коефициент и толкова добра печалба, ако накрая оцелите, казано на тотаджийски език. От тук нататък продължаваме с турнира Лига Европа. Още в сряда вечер започва среща от на финалната фаза. С два двубоя. Бети срещу Айнтрахт Франкфурт и Порто срещу Олимпик Лион. Набързичко за среща между драконите и хлапетата, Порто е в великолепна форма. Олимпик Лион също при няколко дни най-сет не успя да отбележи повече от един гол в своя мач, нещо, което в доста дълъг период от време не се беше случвало. Олимпик Лион спечели с 4 на един гостуването си на Лориан, докато Порто продължава да бъде лидер в Лига, да губи изключително рядко, особено у дома тима на Серджи Консейсао е супер стабилен, за това и е коефициент 2 за много хора а, ще се стори отличен, за да се изпробва единица тук, защото пък и Олимпик Лион, макар и да беше отбора с най-добри показатели, 6 победи от 6 мача в груповата фаза, с страхотно представено и резултатен футбол, все пак лапетата знаем, че през последните години си имат своите рязки спадове в най-неподходящите моменти, провалят се в някои важни мачове, да видим дали тук ще се случи нещо подобно. Още преди мачовете на Порто с Лацио ви -виз, че Порто е един от моите фаворити за триумф Лига Европа. За сега това ми мнение до някъде се Затвърждават изявите на драконите, но пътя е много дълъг. Това са те първо осми на финалите. 3.50 за победа на гостите, 3.60 за равенство. Ако ще има равенство, по-скоро то би трябвало да бъде с попадение в двете врати, тъй като Порто вкарва в почти всяко свое домакинство по два гола. Ако не вярвате, влезте на Спортал Бегия, вижте статистиката около мача, резултатите на Порто ще се убедите по какъв начин се справят има на куса и Сало. Затова, ако мислите, че и двата отбора ще вкарат и накрая ще има равенство в резултата, един на един, два на два, защо не е нещо по-зрелищно, коефициент 4.75 е страхотна възможност, той е завишен, може да го откриете в графата PriceBoost на bilin.com. 1.91 изглежда като по-нисък коефициент, макар че това пак си е отвояване на залога. За това Порто да не загуби матча, Порто или равенство и над гол и е половина за Порто, именно заради резултатността на Штадио до Драгаво, която показват синьо-белите до тук през сезона. 8.50 е супер екстравагантен коефициент или поне така изглежда, но вижте колко логично е. Ако Олимпик Лион ще спечели, то му беле, който вкара и срещу Лориан и го прави достатъчно често от началото на сезона. Много по е този за него в сравнение с минали, ако правим такава съпоставка. Така че Лион да спечели, Мусаден Беле да отбележи, напълно логично да се случи, ако а, хлопетата ще триумфират и под 9 корнера и половина, като а, дори в мачовете, в които Порто доминира в премейра лига, а, също може да обърнете внимание статистиката на драконите, че корнерите рядко са дори над 8, а, камо ли над 9. Вече при Олимпик Лион има по-голяма вариация. Ту Олимпик би повече корнери от съперника си и стигат общата бройка стига над 9 корнера и половина. Ту съответно тя е под а, а, тази кота, но разбира се, тук има лека условност, а, но би трябвало предвид, че това е първи матч. Все пак да видим и малко повече консерватизъм и от двата тима, така ли казано, прагматичност или а, предпазливост, хайде да, да бъде по-разбираемо на български и съответно, а, може би пък и атаките няма да бъдат толкова много, но виждате 8.50, това е една от комбинациите, които може да намерите в графата с дайзелог. Тази е изготвена от експертите на bm.com и ние ви я предлагаме, но вие може да си направите и друга, дори с, да кажем, под 11 корнери половина, тогава коефициента ви ще падне малко, но пък ще имате по-голяма по зона, в която може да влезете с кор и да не разчитате а, на 9,5, съответно, а, да има по-малко корнери от а, това условие. А, и последният коефициент, който сме включили е за по-2 гола и половина на коефициент 2,05, защото пък Порто има и тази склонност. Факта, че в защита прекалено много голове допускат драконите, затова им се налага да играят доста резултатно напред. Но, наистина, това е първи двубой в елиминационен сблъсък, вече в много важна фаза, както много треньори казват и преди променения формат на Лига Европа, но сми финалите вече усещането. Тоест, сякаш това са срещи с залог Шампионска лига. 2-0-5, ако мислите, че ще има под 2 гола и половина в срещата на Порто Олимпик на Ещади до друга страхотен сблъсък, припомняви ви, още в сряда, преди големите мачове в Шампионска лига. Най-вече Реал Мадрид Пари Сен-Жермен от 19.45 може да се насладите и на този сблъсък. А в четвъртък двубоя от Лига Европа, който може би изглежда като най-непредвидим, като такъв, който противопоставя два отбора в много добра форма с отлични озяви от началото на сезона. Това е срещата между Севиля и Уестхем, която започва в четвъртък, на 10 марта от 19 часа и 45 минути. Набързо минаваме през стандартните коефициенти. 205 за победа на Тима Волен от лупетеги 3.20 за равенство за момчетата на Девис Мойс. Уестхем влиза в след като загуби от Ливърпул с 0 на 1, докато състава на Севиля напоследък се колебае във формата си. Той има своите добри изяви, в някой мач дори не може да вкара гол. Тоест, много трудно е да се съди какво може да ни предложи Севиля. Отбор, който е напълно способен да вкарва и много попадения, в същото време стил на ги предполага повеждане с 1 на 0 и след това много предпазлива игра. Така че на моменти Севиля си е напълна си е абсолютна енигма и трябва много да се внимава с този отбор. Коефициентът за над два гола и половина тук е 2.05. Може да обърнете внимание на сайта на Спорталбеге мачовете на Севиля у дома, които в по-голямата си част наистина са високо резултатни. Ако Севиля вкарва попадение, това се случва у дома на Рамон Санчес Писхуан, където ви припомям, ще си играе финала на Лига Европа. За това и е има има допълнителна мотивация да стигне до финала и за сетен път да триумфира с титлата от Лига Европа, дори и без без Унай на чело в кръга на шегата. 4,50, само допълвайки за 2 и половина, че Уест Хем също е доказал своята класа в нападение. Да, не реализира срещу Ливърпул, но го прави в почти всеки свой матч. Много рядко се намират двубоя, в които играчите на Уестием не вкарват попадения. Затова обърнете внимание на този, поне за мен, малко по-висок от нуждата коефициент. Аз би го определил, че трябва да бъде около 1.8, 1.9, 2.05 си заслужава за над 2 гола и половина, въпреки че да, това е матч на Севиля и то първи, но може да се опита. 4,50 е коефициент, за това се виля да спечели и двата отбора да отбележат. Общо взето тук няма с какво да подкрепям а, като факти това условие. Вече ви споменах абсолютно а, всичко нужно а, за първото условие за над два гола и половина в нашата таблица. 3,60 е коефициента за точен резултат 1 на 0, 2 на 0 или 3 на 0. Ако Лесхен пак няма да вкарва и се вида ще се представи блестящо, блестящо защита. А, нещо, което сигурен съм всеки път е в мечтаните представи на Лупетеги. Тогава може да, и ако това са и вашите представи, разбира се, може да изберете точно такъв вариант. Може да го откриете в графата Точен резултат а, и съответно там да намерите този точен резултат е ни на 0, 2 на 0 или 3 на 0. Всяка от трите възможности ви осигурява успешен залог при коефициент 3,60. Ако се види, ще почели убедително. Ако не, се, ако не се лъжа в последния кръг, в предходния такъв се вира на игра Динамо Загре по дома с 3 на 1. Така че да видим дали сега могат да запишат чиста мрежа домакините. И отново слизаме на по-нисък коефициент 2,10, макар че, както много хора бих казали, това да са ниските коефициенти. 2,10 за това Уест Хем да отбележи а, поне едно попадение през първото полу време и тогава може да се зарадвате на коефициент 2.10. Обърнете а, също внимание на това колко често Уест Хем вкарва през първите полувремена, дори в последните 7-8 мача, в да кажем едно 60-70% от случаите Уест Хем реализира през първата част. Английските отбори а, рядко са успешни срещу испанските в да кажем последните 10 на 15 години или а, коефициента на успеваемост не е особено висок на англичани срещу испанци, но пък от друга страна и съперниците от двете пърнества винаги си много неудобни, защото а, футбол в двата шампионата до голяма степен контрастира а, доста ярко. За това тук е любопитно да видим кой ще изненада другия в крайна сметка. Сигурен съм, че феновете на Лест Хем също тръгнат в очакване, се надяват техните момчета а, да бъдат а, това препятствие, което ще препъне Севиля по а, пътя към финала и те също биха опитали а, подобен залог техните момчета да вкарат попадение през първата част. Завършваме предаването по традиция, която имаме мачовете от европейските клубни турнири с пет допълнителни предвижния, за които всеки път казвам, че ще са много бързи, най-вероятно ми отнемат поне 5 минути, но тук наистина ще гледам да съм по-бързичък на коефициент 2.30. Бар Мюхен да спечели двата отбора да отбележат става дума за домакинството на баварците срещу състава на Залцбург. Само преди няколко дни Барно отново допусна попадение във вратаци. Един един дома срещу Бар Леверкузен. Прекалено много грешки в защита. Не мисля, че някой се съмнява какво може да прави баварския гранд в нападение, но тук ми се струва, че ако Барна ще си печели мача. Разбира се, да кажем, че 90% от хората, ако не е повече, очакват това да се случи. То надали ще бъде точно с чиста мрежа. Представям си нещо от сорта на 4 на 1. 3 на 1, защо не, и е? 4 на 2. Дайте шанс на Задзор да отбележи гол. Все пак това е състав, който може да вкарва попадения. игра чудесно в атака и това е философията на клубовете под тази шапка на един и същи собственики а, генерален спонсор. А, шест е коефициентът за това Рома да спечели и двете полувремена срещу Витес, срещу Витес, както е правилното ударение, иначе България е познат като Витес. Коефициент чест изглежда страхотно в момента. Витес не можем да кажем, че е някакво абсолютно страшилище в нидерландската ередивизии. В последните си важни мачове, ако не се лъжа срещу на Азет и Аякс или може да бъркам един от грандовете, Та в последните два мача срещу силните отбори в ередивизии, Витес, обърнете внимание, загуби с резултат 0 на 5 и в двата двубоя. И още нещо много важно. Рома се нуждае от силен резултат още в този първи осмина финален матч от Лига на конференциите като гост. Става дума тук, разбира се, обърнете ви Рома гостува в Нидерландия, защото следващата седмица Рома отново ще трябва да играе в четвъртък. Само три дни по-късно предстои Дерби Дела Капитале срещу Лацио. Това е един штрих, който е много важен да бъде отбелязан. Един нюанс, който трябва да бъде взет преди, че Рома, за да спечели тази двойка, по-скоро ще се хвърли в този първи матч. Тук да постигне победа няколко дни след като се справи дома срещу Аталанта. Затова, всички тези изложни факти ви водят към а това Рома да спечели и двете по времена и виждате как, колко по-вероятно това да се случи, случи сега, отколкото следващата седмица. Коефициент 6 изглежда страхотно. Три е коефициентът а, за това да имаме попадение в двете врати. на три голе половина на Аталанта Бар Левер Кузен. Факт Аталанта за цикли с карването на голове, но пък би трябвало тук все пак в друга надпревара, не в серия а, Бергамаските вече вероятно са възстановен поне Луис Мориел. За сапата мисля все още не е ясно. А, срещу става на Бар Левъркузен да покажат да си игра в нападение, а пък Левъркузен е а, буквално гаранция за голове всяка една среща. Да, тук вече на 3 гола и половина е нещо малко по-трудно като изпълнение на подобно условие, но пък за това получаваме коефициент 3. 2.35 е коефициента Барселона да спечели и в матча срещу галата с на Камп да има над 3 гола и половина. Мислех тук да ви предложим хендикап за Барселона победа с 2 гола разлика, само че там коефициентът е прекалено нисък, малко над 1,5 или поне не такъв, който ние бихме включили, иначе вие съвсем спокойно може да го използвате. Но Барса продължава да развива играта си, да подобрява формата си, да вкара попадения, да прави обрати. Достатъчно много попадения реализират играчите на Шави. Галата Сарай си има повече проблеми в турското първенство. Доста трудно мисля, че тук ще се противопостави на Барса. И дори а, турския гран да отбележи, най-вероятно каталунците ще го направят поне два или три пъти, два или три пъти поне такова е нашето мнение. Затова включваме и тази прогноза тук. И 2020 е коефициентът, това цървена звезда, да не загуби гостуването си на Рейнджерс. Да, сигурен съм, това не е популярен залог, но общо взето в момента Цървена звезда, изненадващ победител в своята група в Лига Европа, влиза директно на осми на финалите, е в родата на Рейнджърс, в първия плейоф на от елиминациите на Лига Европа. Рейнджърс пък отстрани големия фаворит преди началото на елиминационната фаза, Борусия Дортмунд, който беше с най-нисък коефициент за триумф в надпреварата, само че германците, както видим в последните години, съответно си заминаха от турнира. Борусия Дортмунд много често допуска такива грандиозни провали. Затова сега Цървена звезда, отбор, който след подновяването на Сърбия, а, мисля, че не е допуснал нито едно попадение. Да, това е напълно различна атмосфера. Най-брокс при 50 000 зрители по трибуните. Рейнджър ще иска да вземе аванс. Но, както ви казвам, тук Ренджърс влиза в а, съответно ролята на Борусия Дортмунд от предишния кръг и ще трябва да не опита да не се опари по същия начин, както а, самите играчи на Ренджърс предизвикаха такова опарване за състава на Борусия Дортмунд. До тук приключвам с всички обяснения. Надявам се, че те са ви насочили на някъде около тези страхотни мачове, които ни очакват в средата на седмицата от европейските клубни турнири. Не е пускате и другото ни предаване, хетрик най-доброто от седмицата, там просто се любуваме на головете. Аз не спирам да бръщолевя, пак е толкова много, но наистина вече там няма да си говорим за прогнози и очаквания, просто гледаме тези сензационни изпълнения на футболисти по целия свят. Пожелаваме ви успех с залозите, бъдете разумни, както винаги с финансите, които влагате и съответно, ако не сте професионалисти, го правете повече за кеф и емоция и не очаквайте, че ще станете милионери за два дни. Наистина това се постига изключително сложно и да кажем, че го прави един човек на всеки 100 000 най-малко. Така че наистина допринесете си за емоцията около тези супер мачове, които ни чакат в следващите дни. Приятно гледане, бъдете с нас следващата седмица.